Играй. Айде. 3-5. Харесвам. Добре, чакай да видим сега дали ще хванеш петката. Хайде. Много с двете ръце. Надолу дръждане с спън. Сте Сули сухи. си, мама. Хайде да хванеш петката. Хайде, браво, браво, браво. Айде, браво. Тото. Браво! Браво на момчето! Тоти? Я избери. Избери. Внимавай, какво избираш? Харесвам му всичко. Тото. Вземи нещо, бабо. Какво? Клади няма да остане само. Не мога да го направиш както си го намисля. Ето е твоята бъде.